Днеска ще се състои първият трикинг гатъринг в България. Всъщност вече сме имали един, но той беше локален. И бяхме само българи, обаче днеска има много хора от целия свят, много интернационални гости. Организаторите, които са на този гатъринг, Денката, Пешо и още хора. Много добра работа свършиха. Не съм очаквал да видя толкова много хора, които съм виждал в целия свят. Тук в България, в залата. Ето къде сме. На Раковски. И още нещо, което е много интересно, аз съм израснал в тази зала. Като бях дете, бях в националния отбор по гимнастика на България. И тук съм тренирал. Тук съм прекарал 4 години от живота си, по 6-7 часа на ден. И много такива моменти ми върна. Не съм идвал такова от дете. Така че днес ще се позабавлявам. Не съм тренирал трикинг, тъмблинг от няколко месеца, от 2 месеца може би, долу както отворих залата. Вчера потренирах тук обаче. Актуално направих вчера една загрявка тук на гатъринга. И днеска ще се пусна на батълите, които са първо има елиминации и след това са батълите, защото смятам, че е добре за нашата общност. Не защото искам да го направя, нито съм подготвен, нищо. Буквално за шоуто. Някой ме срещна и ми каза, ще го направиш за културата, за трикинг културата. Да, това е. Артем, вече имам втори канал и снимам такива забавни влогове, бавни. И искам да те питам, ще участваш ли на батълите или какво каза за категориите? Ако ще отворят нова категория за пенсионерите, има голямо желание с старите хора да поскачем заедно. Това е много добро. Ти не си възрастен. Горе-долу. След 3 дена ще бъда на 36. На 36. Много си млад, много младолик изглеждаш. Защото вчера виски не пих. Позагрях малко. Сега ще ви покажа долу-горе какво правя. Не е крайно зле, между другото. Като за толкова дълго време да не тренирам, много са добри момчета. Много добри момчета има тук. Аз направо съм шок. Сигурно 80% от хората са много добри. Брат, так му реших да те снимам и ти реши да се осереш. Primarily we'll be looking on execution and of course the difficulty of the trick. Secondary criteria will be creativity, showmanship and the volume of the tricks. Между другото, не знам дали си спомняте Матош от бивши клубове от Англия, от Италия. Ето го е там. Ето го с лилавите гащички. Да го видим сега как се представи. Време е за битките. Днеска, в момента, в който приключих с скачанията, отидох при журито и им казах да не ми дават точки, защото наистина за кеф се пуснах. Не съм тренирал толкова много време. Много добре ще съм, много яко. Много яко, че за първи път правя нещо за кеф. Не да се показвам, не да ставам най-добрия, да ставам в топ 16. Просто е така. И сега започват битките, големи изроди. Просто ще бъде много интересно.
най-добрите в момента е момчето с черното от Китай е много добър. Мисъл, ще напише история. Това може би е една от най-сериозните битки, не само за този гатеринг, а по принцип. Listen, y'all, we in Bulgaria, son. This is crazy. It's all thanks to these guys right here. I just want to make sure they get recognized. I'm going to pass the mic to our main man in the house. Let's go, Dennis, come on. Dennis, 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 Dennis. Three, two, one, call. School Tiger has 1 point. 1-0. First to 3 wins. Oh my God! Number up! Nation, baby! 15 years old. 15 years old from China. School Tiger. We'll as well. That's nice. They're ready. 3, 2, 1, go. 1 point for Team Lewis. 1-1, 1-1. These is red bottoms, these is bloody shoes. Tip the scoop, I can get them both. I don't wanna choose, and I'm quick. Cut a nigga off, so don't get comfortable. Look, I make money moves. You know they tired of me, honestly. Don't give a fuck about who in front of me. Talk to me. Аз сънувам това нещо. Judges, 3, 2, 1, go!